Здравейте, приятели, последователи, познати и непознати! За мен е чест, удоволствие да ви представя първата си лимитирана колекция "Запомни ме". Защо "Запомни ме"? Реших да е различна, дръзка, смела и запомняща се. Поглеждаш, поемаш дъх, замръзваш и запомняш завинаги. Още като дете имах интерес и нюх към изкуството, а по-късно и към модата. Израснах с куклите си, модата, платовете, кройките. Точно това събуди интереса ми да последвам този път и на 33 годишна възраст създадох и първата си лимитирана колекция "Запомни ме", а след това и недостижима. Да, в спортната мода се изисква повече технически умения. Една дреха не просто трябва да изглежда стилно, да е изработена с високо качество, но също така трябва да изпълнява функциите, за които е предназначена. В зависимост от спорта, точно това ме привлече към тази индустрия. Когато човек иска нещо с цялото си същество, винаги намира начин как да го постигне, а то най-често се случва с много, много труд. Запомни, сега съм тук, за малко, но съм вечна. Добра, различна, твоя, но първична. Запомни, това е истинско и искам всичко. Утре може да ни няма. Мога да ти дам света и не искам нищо в замяна. Запомни, с теб разбрах, че съм имала крила. Погледна ли назад, не знам как без теб съм била. Запомни, аз съм с теб и ти си с мен. В тази нашата фантазия. Сега води ме някъде, където от всички ще мога да се скрия. Запомни, защото аз ще те запомня. Спомням си, ти ми каза. А аз се чудя как да те запомня, като не мога да те забравя.